Ремонт на 30 класни стаи, намиращи се на третия и четвъртия етаж, започна в Соло Екзархан Тим I в Казанлък. Ремонтът е на стойност 120 000 лева и се реализира със средства от делегирания бюджет, поясни директорът на учебното заведение Радиана Стефанова. Работата е в няколко направления, но основно обхващаме третия и четвъртия етаж на сградата, която реално не е ремонтирана от направата на училището. В какво се изразяват ремонтите? Изцяло на ново измазване на всички класни стаи и на коридорите, подмяна на осветителните тела, изграждане на нова система за видеонаблюдение на третия етаж. Такава до момента имаше изградена само за четвъртия етаж. Общо взето в тези направления, подмяна на вратите на класните стаи, подмяна на входните врати на училището. Ремонтите в тези стаи трябва да приключат до средата на месец август. Очакванията са ни доста смели. До средата на август месец се надяваме всичко да приключи, за да може спокойно да подготвим началото на новата учебна година. Идеята на училищното ръководство е от учебната 2014-2015 година обучението да се провежда на принципа на така наречената кабинетна система. Ремонти са правени частични и те са правени изцяло от учениците, от техни родители, които ремонти, разбира се, са били абсолютно освежаващи, непрофесионални. А в момента всичко се прави до основи: изкъртване на стара мазилка, полагане изцяло на нова, боядисване. Така че частично е бил подменен на ламинирания паркет. Всичко е правено на парче. Моето желание и още на екипа всичко да бъде направено от до, така че наистина в следващите няколко години да не се налага непрекъснато да се занимаваме с това. След като бъдат ремонтирани тези класни стаи, на следващ етап предстои ремонт на стаите от първи и втори етажи, където учат учениците от начален курс.